Иран и войната. Голямото събитие, което вчера промени регионалната динамика, беше прихванатата над турското въздушно пространство ракета. Именно с това започваме този сегмент от предаването, в който ще говорим по темата. Казахме малко по-късно с журналиста Мохамед Халав. Сега първо включване на кореспондента на Българската телеграфна агенция в Анкара Айше Сали. Айше, добро утро. Какви са коментарите в Турция, след като беше прихваната тази иранска ракета? Добро утро! Без съмнение, прихващането на тази иранска ракета беше новина номер едно, водеща новина в турските медии. И също така беше и доста коментирана сред обикновените граждани. Особено това ми направи впечатление, защото точно в този момент аз бях в едно кафене и чух как всички започнаха да коментират новината за случилото се. Трябва да отбележим и този малък детайл, че тази новина беше съобщена в Турция и потвърдена, след като преди това беше съобщена в България. Така че по-скоро от нас в този случай е тръгна новината за прихванатата ракета, която след това Турското министерство на отбраната потвърди. Разбира се, имаше и политически реакции, макар и от една страна по-здържани. Турция направи необходимото, за да изрази своето несъгласие с случилото се. Малко повече за това, Айше, можеш да ни разкажеш твърденията на официалните власти в Турция? Така, нека да се върнем към съобщението за прихванатата ракета. От него става ясно, че всъщност ракетата е била прихваната след като се е движила през въздушното пространство на Иран и на Ирак, извинете, и след това на Сирия, като части от прихващащия боеприпас след това са били открити в близост до Хатай. Нека да отбележим, че това е провинция, която е на близо 30 км от сирийската граница. Турските власти бяха категорични, че няма жертви и ранени, но в същото време отправиха остро предупреждение за това, че все пак те имат право на отговор и призоваха за това да не се предприемат действия и стъпки, с които войната в региона да се разрасне. И от един друг аспект, който войната предизвиква, би трябвало в момента да те намираме в граничния район Ван. Има ли там вече мигрантски натиск? Усеща ли се? Какви са впечатленията от живота там в пограничните зони? Нека преди да си поговорим за Ван малко повече да продължим и с коментар